Какви теми обсъждахте днес? Очакваме ли мерки срещу високите цени на енергията? Ами, това, което обсъждахме днес, за което аз лично съм много доволен, е, че и то даже България беше водещата страна, която го предложи, е за обсъждане на общ кохезионен споделен фонд за бежанците от Украйна. Така че европейско семейство заедно да може да плати разходите на тези бежанци, а не всяка страна да се оправя поединично. Това, което така аз го предложих, е, че европейската солидарност е много важна в този момент и получих голямо одобрение от другите европейски лидери и Европейската комисия сега в следващите дни ще се задейства да предложи различни варианти, така че тези разходи, които в момента всяка страна сама плаща, да може да бъде покрит до голяма степен този разход на всеки един бежанец от Европейската комисия заедно. Какви пари ще поиска България в този смисъл? Ами, това, което също така успяхме да вкараме като идея пред европейските лидери, е, че трябва да го направим по много прозрачен начин, не да се дават просто едни пари на едни правителства, а да се дава на всеки един бежанец на ден за период от време. И това, което ние сме предложили до този момент на национално ниво, да се вземе като модел и за цялостната европейска политика по темата. Сега ще видим, това влиза в дискусии с другите европейски лидери, самата Европейска комисия трябва да предложи, но и Урсула, като човек, който така води в тази посока политиката на Европа, каза, че това е едно много добро предложение и ще работи в следващите дни, за да се върне с практични предложения по тази тема. А какво стана с предложението на някои държави да има общ европейски заем? Ще има или няма да има? Откъде ще дойдат тези пари, за да се плати цената за последствията от войната в Украйна? В този момент тези пари, за които в момента говоря за бежанците, те ще бъдат от остатъчни средства по всички други програми. С други думи, на ниво Европейски съюз. С други думи, това няма да е някакъв нов заем, който ще се вкара, но сумите, които се говориха, са за начало от рода на 10 милиарда за Европа. Така че не е малка сума. Сега всичко зависи от броя на бежанците, които ще влязат, но това, че България пое лидерството в тази дискусия, мисля, че беше отчетено много позитивно от всички европейски лидери. Господин Петков, а откъде ще дойдат парите за покриване на икономическите последствия от войната в Украйна извън бежанците? Това, което говорихме за икономическите последствия, в момента влизаме в една, за съжаление, не много положителна ситуация на европейско ниво, където имаме високи цени на петрола, високи цени на газа, които покачват инфлацията, но едновременно с това намаляват растежа, нали, така наречената стагфлация. В тези периоди е така, стратегията е много специфична. От една страна Европейската централна банка ще намалява свободните средства, които циркулират в икономиката, в европейската икономика, като намалявайки паричната маса в Европейския съюз и едновременно с това ще трябва всички правителства заедно да стимулираме икономиките си, така че да има растеж. Така че от една страна се намалява паричната маса в Европейския съюз от страна на Централната банка, от другата страна самите правителства трябва да имат инвестираща фискална политика. И това, което аз успях също да кажа, че всъщност нашия бюджет покриват точно тези рамки, защото ние имаме бюджетен дефицит, но той е инвестиционен дефицит, защото вкарваме най-високото ниво на инвестиции, които сме планирали в последните години да влезат в българската икономика и едновременно с това разбираме, че инфлацията трябва да бъде така следена и натискана под контрол на базата и на Европейската централна банка. Очевидно на този етап всяка държава сама ще избира мерките. Някои държави като Белгия предложиха замразяване, дори таван на петрола на цените. България какви мерки ще предприеме? Да, ще имаме след две седмици последващ съмит, на който това ще бъде дискутирано. Имаше предложение за таван на цените, имаше предложение за регулация, различни видове регулация. Следващите две седмици всяка една от европейските страни ще даде своите предложения и пак ще събереме да го дискутираме, но едно се обединихме, че тези кризи
могат да се борят много по-добре, когато работиме заедно и в синхрон, отколкото всеки да се спасява сам. И това за нас също е много добре, защото, както знаем, ние сме от малка икономика, нали, с сравнително нисък стандарт на живот и бидейки част от европейското семейство и така, заедно борейки се с всички други в един глас, дава шанс на България да има така по-добра позиция, отколкото ако трябваше да се справя сама. Господин премиер, утре пътувате за Анталия, предстои ви среща и с турския премиер. Какво очаквате от това посещение, от срещите ви там конкретно, защо? Аз вече имах добрата възможност да се срещна с всичките ни съседки, освен с Турция, и това е добра причина да се видим. Както знаете, и с Румъния, и с Гърция, и с Северна Македония, и с Сърбия. И просто искам да бъде една първоначална среща с Турция, да имаме директния контакт, за да мислим и за общи неща заедно. Както знаете, разбира се, част от газа, който ние искаме да купуваме и от азерския газ, минава през Турция. Те също имат и частична собственост в компанията, която би продавала азерски газ. Така че всички тези теми са много подходящи в този момент на нужда от диверсификация в енергийния сектор.